Пловдивският дворец. Приказка на Балтийските страни. Един господар имал трима сина, двамата умни, третия най-малкият глупак. Живял колкото живял и остарял, а синовете му пораснали, почнал бащата да мисли и да се чуди на кого от синовете си да остави имението. Имението трябва да бъде мое, казал един. Не мое, не отстъпвал другият. А глупака не се е карал с тях, само се подсмивал на умните си братя. То имението си е мое, но що ми искат, аз като брат ще ви го отстъпя. Вземете го вие, на мен оставете само старото конче, жълтата грива и дъщената каручка. До умните братя не се сговаряли помежду си и работата стигнала едва ли не до бой. Слушал стария господар, преперните им разбрал, че така до никъде няма да се стигне. Повикал веднъж тримата си сина и им рекал: «Деца мои, тъй ви няма да постигнете съгласие. Я по-добре тръгнете по белия свят и ми намерете по една шарена кърпа, който ми донесе най-хубавата кърпа, на него ще оставя имението». Нямало що да сторят синовете, трябвало да спрат спора и да изпълнят бащината си за ръка. Още на другия ден умните синове се застягали за път, а глупака седи и пет пари не дава. Взели умните братя най-добрите коне и повечко пари и тръгнали през две различни врати на двора. Бащата попитал най-малкия си син: «Синко, ме ти не искаш ли да си опиташ късмета?» А момчето се засмяло и отговорил: «Нека по-големите ми братя потърсят, аз няма защо да търси». Бащата нищо не могъл да му отговори на тези думи. Минало време и когато останали 4 дни до уречения ден, глупака впрегнал старото жълтогриво конче в дъвчената каручка и заминал през третата врата. Тръгнал той, но хич не знаел накъде. Отпуснал юздите на кончето, нека върви накъдето му видят очите. Вървял, ще вървял, стигна до една гъста гора, гледа пред тях кръстопът. Наляво водил широк хубав път, а надясно малка тясна пътечка. Глупакът помислял да тръгне по широкия път, но щом стигнал до кръстопътя, кончето изведнъж завило надясно. Щом кончето иска така, нека пък върви по тясната пътечка, помисли глупака и продължи по-нататък. Скоро навлезли в гъста гора, взел да си свечерява. Наоко не се виждала никаква светлинка. Изминали още малко и тогава момъкът се съгледал ярки светлини. Приближил се, гледа. Пред него се издига разкошен дворец. Поискал глупака да влезе в двора, обаче видял, че пред портите стоят и си зъбят два огромни котарака. Изплашил се той, но после размислил: «И без това вълците ще ме изядат гората, по-добре да ме разкъсат тук котараците». И спокойно пристъпил напред. Но котараците престанали да си зъбят хичен и помислили да го закачат, само се отърквали в краката му. Глупака вляза от двора, насреща му излезли безброй котки и котараци. Чудо не виждам. Всички говорили на човешки език. Завели веднага момка в двореца старото жълтогриво конче в конюшната и се надпреварвали как да им угодят. На сутринта глупака се приготвил да продължи пътя си, но котките го заобиколили от всички страни и почнали да го молят да им погостува още малко. Момъкът казал, че ще им погостува на драго сърце, но му остават само още 3 дни. През това време той трябвало да намери по-хубава кърпа от тези, които умните му братя ще донесат. И разправил на котките всичко. Тогава една бяла котка казала: «Ех, братко, това е дребна работа. Постой при нас още 3 дни, а после да си тръгни. Ще имаш и кърпа и всичко, каквото желаеш». Прекарал глупака царски тези 3 дни в котешкия дворец. Прислужниците го угощавали, грижали се за съня му и всички изпълнявали и най-малкото му желание. На третия ден котараците впрегнали старото светлогриво конче в дъщената каручка, а бялата котка дала и на глупака едно малко орехче и на сбогуване му казала: «Тръгни си спокойно назад към къщи, гледай само да не отваряш по пътя орехчето и всичко ще си нареди». Седнал глупака в каручката си и бързо полетял назад, само облак прах се вдигал след него. А умните братя били вече в къщи и показвали на баща си какви хубави кърпи са му донесли. Кърпите на двамата наистина били хубави, но можело да бъдат и по-хубави. Пък и те самите и конете им така измършавели, че просто не можеш да ги познаеш. Влезал глупака в двора и старото светлогриво конче не вървяло, а сякаш танцувало, пък и самия той не изглежда много изморен. Баща му казал: «Изглежда, синко, че добре си поживял на гости някъде, но скромен подарък си донесъл». Засмял се глупака и отвърнал:
И добре си поживях на гости и разкошен подарък донесох. Напи вълчова си орехчето, което му дала бялата котка. Чукнал го лекичко с пръсти, веднага извадил такава хубава кърпа, че цялата стая светнала. Като видели това, умните братя се втрещили, а бащата казал: Е, деца, сами виждате, че той трябва да получи имението ми. Донесла такава кърпа, че по-хубава на този свят няма. Умните братя не възразили нищо. Кърпата наистина била толкова хубава, че да и се не да гледаш. Но не искали да чуе глупака да получи имението. Добре да е, така да бъде, рекал най-малкият син. То имението си е мое, но щом искате, делете го, както знаете. На мен оставете само старото конче и дъщената каручка. Дни и нощи наред се карали умните братя, но все не могли да поделят имението. То трябва да бъде мое, викал един. Не е мое, не се съгласявал вторият. Баща им се опитва да ги помири, но нищо не излизало, и ето че веднъж викнал той пак и тримата си сина и им рекал: Този, който получи имението, трябва и без това да се ожени. Тръгвайте на път, потърсете и донесете сватбени премени за избраниците си. Който донесе най-хубавите дрехи, той ще получи имението. Умните братя пак взели най-добрите коне и повечко пари и тръгнали през различни врати. А глупака пет пари не давал, баща му го попитал: Синко, а ти не искаш ли да си опиташ късмета? Момкът му отговорил като първи път: Нека търсят по-големите ми братя, аз няма защо и да търси. Бащата нищо не можел да му отговори. Минало време и когато останали 4 дни до уречения ден, глупака впрегнал старото светлогриво конче. Дъщената каручка е заминал през трета врата. И горкият пак не знаел на къде да върви, но решил, защо старото му конче излязло пълно от него първия път, нека и сега го се кара където иска. Като отпуснал юздите, кончето припнал всичка сила, а глупака само гледал да не изхвъркне от каручката. И при вечер сте пак пристигнали през същия котешки дворец. На портата, както и първия път, стояли си забили два огромни котарака, но глупака вечер никак не се плашил, скочил от каручката и право в двореца. Притекли си отново безброй големи и малки котки и посрещнали най-малкия син като цар. Него завели двореца, старото светлогриво конче закарали в конюшната. На сутринта глупака се приготвил да продължи пътя си, но котките го наобиколили и почнали да го моля да им погостува още малко. Глупака казал, че ще остане при тях на драго сърце, но му останали само 3 дни. През това време трябва да намери сватбени дрехи, по-хубави от тези, които братята му донесат. И разправил на котките всичко. Тогава бялата котка му казала: Ех, братко, това е трудна работа. Остани ни на гости още 3 дни, напосле си тръгни, ще имаш всичко, което пожелаеш. Като чу тези думи, глупака останал на гости в двореца още 3 дни. На третия ден, вечерта, котараците впрегнали старото светлогриво конче в дъщената каручка, а бялата котка дала на глупака една малко кутийка и му казала на звуковане: Тръгни спокойно назад към къщи, гледай само да не отваряш по пътя кутийката и всичко ще бъде наред. Седнал момъкът в каручката си и бързо полетял назад. Само облак прах се вдигал след него. А умните братя били вече вкъщи и показали на баща си какви хубави сватбени дрехи се донесли. Погледнал старецът дрехите и на двамата били наистина хубави, но имало на света и по-хубави. А те самите и конете им така измършавели, просто да не ги познаеш. Това време глупака се втовърнал в двора с каручката си така бързо, че портите се разлюлели. Погледнал го баща му и рекал: Изглежда, синко, че добре си поживял на гости някъде, но да видим какъв подарък си е донесъл. Момъкът се засмял и отговорил: И добре прекарах на гости и разкошен подарък донесох. И отворил кутийката си. Гледа бащата, гледа двамата умни братя и не могат да повярват на очите си. Глупака извади от кутийката такава хубава сватбена премяна, каквито няма и царската дъщеря. И бащата пак рекал на умните синове: Е, деца, сами виждате, че имението се пада на най-малкия ви брат, но не са такива сватбени дрехи, че по-хубави от тях няма на света. Умните братя не се препирали, дрехите наистина били толкова хубави, че да им се не нагледаш, но не искали да чуят глупака да получи имението, а момъкът и този път не се разсърдил. Това имението си е мое, рекал той, но щом искате, делете си го, както знаете, на мене оставете само старото светлогриво конче и дъщената каручка. Но и този път умните братя не могли да се спогодят. Имението трябва да бъде мое,
Викал единят, не е мое, настоявал другият. Слушал ги баща им, без да казва нищо, но си мислил, да но пък се ми стигна до съгласие умните му синове. Само, че какво е излязло, работата стигнала едва ли не до бой. Извикал ги бащата пак тримата и рекал, било, що било до сега, но за напред тъй няма да върви. Тръгвайте на пътя, нека всеки от вас да си намери жена. На когото жената е най-хубава, той ще наследи имението. Щом бащата е решил така, синовете щът не ще тръгнали да си търсят жени. Умните братя взели и пак най-добрите коне и повечко пари и излезли през различни врати. А глупака, както и преди пет пари не давал. Времето минавало, а той не мърдал от къщи. Баща му смятал, че отдавна вече и той трябвало да тръгне, но момъкът не хаял. Веднъж старецът не се стърпял и го попитал. Синко, а ти не искаш ли да си опиташ късмет? Глупака само се засмял и отговорил. Нека по-големите ми братя търсят, аз лесно ще намеря. Бащата нищо не могъл да му отвърне и пак 4 дни преди уречения ден момъкът впрегнал старото си светлогриво конче в дъщената каруца и препуснал през трета врата. Накъде да поема сега, рекал на ума си най-малкия син. Кърпа извадби ни дрехи и котките ми дадоха, но могат ли да ми намерят и хубавици за жена? И тъй мислил, и инак нищо не могъл да измисли. Най-после решил, щом светлогривото ми конче и двата пъти излезе пълно от мене, нека и сега върви на където си поиска. А кончето се затичало още по-бързо от преди до познатата пътечка, право към котешкия дворец. Спрело пред двореца, през портите, както по-рано стояли и се завели два огромни котарака. Глупака помислил, що моето светлогриво конче ми доведе тук, няма как, ще трябва да остана. И влязъл в двореца. Стекли се пак от всички страни котките и го посрещнали като цар, а светлогривото конче завели в конюшната. Тази вечер момъкът обиколи от целия дворец, надникнало всичките му ъгълчета, за да провери няма ли поне един човек. И наистина ли само котки живеят в двореца. Но колкото и да търсил, не намерил никого. Натъжил се горкият момък и на сутринта се наканил да заминава, но котките го наобиколили от всички страни и го заразпитвали защо е тъй угрижен. Глупака им разказал болката си. Братята му сигурно отдавна са си намерили хубави жени, а той още и през плет не е видял своята. Чула това бялата котка и рекла. Е, това не е дребна работа. Постой на гости при нас още 3 дни. После си тръгни. Ще имаш най-хубавата жена и всичко, което си пожелаеш. Щом е така, глупака се съгласил да погостува и останал при котките още 3 дни. А те му кажали като на цар. На третия ден вечерта дошло време да си тръгва, а котките не го пускали, карали го да остане още една нощ. Не бивало да води годеницата си нощем през такава гъста гора. Съгласил се най-сетне момъкът и останал още една нощ. Голям страх брал той през тази нощ. Легнало се вечерта да спи както предните 2 вечери, но ето че към полунощ вятърът завил някак странно. Вил той бучал в кулата, а после изведнъж по целия дворец профучал такъв вихър, че земята затреперила и всички врати и прозорци се разтворили. Изплашил се до смърт глупака и стичал при котките да ги попита какво се е случил. Но що да види? В двореца всички котки се превърнали в хора, а бялата котка се превърнала в такава хубава принцеса, каквато не можеш намери през 9 земи в 10. Спуснала се към момъка прекрасната принцеса и го нарекла свой мил годиник. През това време конярите впрегнали в каляската 10 кони, впрегнали пред тях старото светогриво конче и глупака с принцесата, полетели към къщи така, че дърветата по пътя се свеждали чак до земята. А когато наближили имението, стълбовите на портата изхвърчали надалеч. Щом видели прекрасната принцеса, жените на умните братя се втурнали да бягат от дома. Когато глупака въвел годеницата си вътре цялата стая грейнала, бащата още веднага казал, че оставя имението си на глупака, а умните синове поискал да изгони. Но глупака взел от бащения си имот само от старото светлогриво конче и дъщерната каручка. Всичко останало разделило поравно между двамата си братя. Върнали се глупака и принцесата обратно. Дворец се вдигнали весела сватба, поканали на сватбата си гости от всички краища на земята. И аз бях поканен, реших, че на царска сватба, но мива да си облечен как да е, за това си купих каручка от бели краваи, коне от баници, обувки от моркови, стъклени дрехи, маслен кълпак и книжен чадър. Пристигнах на сватбата благополучно и всичко видях, всичко чух. Ядохме, пихме и се веселихме,
колкото ни душа иска. Сватбата беше и бащата на глупака, и умните му братя жените. Имаше много познати девойки и принцеси, но друга такава хубавица, като годиницата на глупака, нямаше. На сватбата чух, че дворецът, където сега живее глупака с прекрасната принцеса и по-рано е бил царски дворец, на зли магиосници превърнали всичките му обитатели в котки и направили следното заклинание. Чак когато някой човек дойде 3 пъти подред в този дворец и всеки път остава на гости по 3 дни и 3 нощи, тогава котките отново ще се превърнат в хора и дворецът ще приеме предишния си вид. Глупака постъпил точно така. Затова освободил прекрасната принцеса и слугите от магията. Ако не беше направил това, след дълги години магиосниците щели да погубят котките. На тази сватба аз славно се повеселих, но се върнах къщи, ни жив ни умрял. Щом се отдалечих от царския дворец, нападна ми цяла гутница кучета. Нахвърлиха се върху каруцата ми от крава и излапаха. И как за помощ, но напразно. Дотичаха някакви хлапета и прогониха кучетата, но пък изядоха конете ми от баници. Останах и без каруца, и без коне. Тръгнах пешно, така далеко не се стига. По пътя рупна дъжд и съсипа книжния ми чадър. След дъжда изгря слънчици и разтопи масления ми калпак, ами сега тръгнах да вървя по-нататък оглав и пак щях да стигна някак вкъщи, ако с това се бяха свършили всичките ми беди. Но край един чифлик ме върхалтяха едни проклети кози и захлопаха морковините ми обувки. Останах само със стъклените си дрехи, но злото не идва само. Духна силен вятър, събори ме върху един голям камък и дрехите ми станаха на парченца. Останах на пътя гол-голеничък. Срамен беше да вървя така, затова се вмъгнах в една плевня и се скрих в един вързо плен. Може би до ден днешен щях да се лежа там, ако за беда някъде наблизо не бяха дошли на лов слугите на същия цар, глупак, на чиято сватба бях. Стреляха, стреляха и останаха без куршуми. Тогава един от тях нахълта в плевнята и взе да ме пъха в дулото на пушката си. Развиках се да не стреля, защото току виж ме убил, но късно. Пушката изгърмя и ме запрати далеч зад гори и блата. Чак след около седмица се свестих тук. Тази сватба обърка целия ми живот. Ето какви работи се случват понякога с сватбарите.